Добър вечер, уважаеми зрители! Вие сте с предаването Отвори вратата по DCTV. Аз съм Иван Ралев и днес ще продължим темата от миналото ни предаване за баховата терапия, която тема предизвика сериозен интерес. За интерес, който следим от вашите обаждания и въпросите, които получихме по електронната ни поща. Във всеки един момент може да зададете въпрос на нашия телефон 032-260-485 или да пишете на електронната ни поща Отвори вратата @dctv.bg. При нас нова е Албена Симеонова. Здравей. Психолог и бахов терапевт. Днес фокуса на нашата тема ще бъде върху децата. Нали, така? Защото, както се говорихме с тебе, не успяхме да кажем повече за баховата терапия и по-специално за взаимодействието и с децата, така да го кажем, защото ти ще кажеш вече какво, що там. Защо? Защото децата са най-важната част от нашите семейства, най-важната част като цяло от човешкия род. Затова ще поставим фокуса точно върху децата. Но преди да говорим за децата и за баховата терапия за деца, кажи малко повече за тези наши зрители, които не са гледали миналата седмица предаването. Буквално с едно-две изречения за баховата терапия, какво представлява най-общо. За да добият представа и така да не да ги въведеме по-бързо в самата тема, да сме максимално полезни. Mm-hmm. Припомни. Да, баховата терапия, това всъщност е екстракти от цветя. Това е така наречената цветотерапия. Това са цветовете на растенията, които всъщност лекуват психиката, оттам и физиката нали, на тялото. Идеята на баховата терапия и на самия Едуард Бах, че всъщност здравия ум е гаранция за здраво тяло. Т.е. ако ние имаме чисти мисли, ако се чувстваме добре в кожата си, ако сме щастливи, ако гледаме позитивно на света, то съответно няма да боледуваме от различен вид заболявания физически. В електронната ни поща постъпи въпрос да разкажеш малко повече, да се каже малко повече за есенциите, какво представляват. Можеш ли да кажеш нещо повече за това, да отговорим на този наш зрител? Ако искаш, мога да разкажа малко за биографията на Едуард Бах. С това ще отговоря на самия въпрос. Защото миналия Както прецениш. Път, да, миналия път не ни остана време. Аз смятам, че това е нещо, което е изключително важно. Едуард Бах като малък си е мечтал, той бил изключително състрадателно дете, израснал е в буквално тяхната къща е била близо до гората, израснал е сред дърветата, сред птиците, сред растенията и той от малък си е мечтал да лекува всички видове заболявания. Мечтал си да открие система, която да лекува абсолютно всичко и е смятал, че така както Господ е дал плодовете и зърното, така е пръснал и билките, че всъщност лекове за всички видове заболявания трябва да търсим в природата. Той, след като пораства, започна да се колебае дали да стане свещеник. По това време свещениците са били така доста на почет, тъй като хората са ходили на църква, изповядвали са се. Той се играе ролята на едни средновековни психолози. Точно така. И той знае, че свещеника ликува душата. Когато човек отиде и се изповяда, нали, разкрие душата си, всъщност така му улеква, свещеника му дава съвети и всъщност това е вид терапия. Така че той се колебал дали да стане свещеник или да завърши медицина и да стане лекар. Когато баща му обаче научава, че той иска да завърши медицина, те са били от много бедно семейство, той казва, че ще направи абсолютно всичко възможно, само и само сина му да завърши медицина и да стане лекар. Така те събират пари. Едуард Бах записва в Лондон медицина, става не само лекар, но става световно известен лекар. Наричат го втори Ханеман. За тези, които не знаят, мога да кажа, че Ханеман това е бащата на хомеопатията. До такава степен той става изключително широко популярен по това време. Той открива първото нещо, с което става известен, това са така наречените бахови нозоди. Открива, че всъщност цялата имунна система на човека зависи от чревната флора. И когато определени бактерии липсват в червата или пък са в повече, тогава човек започва да боледува от болести по това време като холера, примерно тиф, дизентерия. И той всъщност зарежда червата с тези определен вид бактерии и хората спират да боледуват. Ти представиш ли си за това време, това е бил абсолютен бич и той открива лек по толкова елегантен начин. С това всъщност е първото нещо, с което той става известен.
Докато работи като лекар, той е бил абсолютно даден на човечеството, работил е денонощно, буквално по 24 часа. Казвали се, че той не е ял, не е спал, дори ходил с едни и същи дрехи, защото просто е нямал време за всички тези човешки обичайни неща. Един ден припада на операционната маса от прекалено много работа и му откриват рак. Миналия път, между другото, коментирахме и тази тема. Той обаче казва, че все още не е дал онова нещо, което е обещал като малък, оная страст в душата му, която продължава да гори, да намери лек за всички видове заболявания. И вижда, че медицината не може да помогне на хората, защото тя всъщност помага за симптома, а не лекува причината за заболяването. Тоест дава хапчета, примерно, за главоболие, а не лекува причината за това главоболие. И вижда, че всъщност някакси разочарова се от медицината и всъщност в страхотна агония, след като неговите колеги му откриват заболяването, той става от леглото, казва, че не е изпълнил мисията на своя живот и няма никакво намерение да умира. Хваща си една тояшка, една гега и тръгва по гората, за да може да търси билки, които да помогнат на човечеството, които да помогнат на хората за психическите, оттам и за физическите заболявания. Много е важно да ти кажа, че той не умира от рак, самоизлекува се. Това, което коментирахме миналия път, че няма нелечими заболявания, защото щом самия Едуард Бах го е постигнал. И в последно време все повече хора около мен се самоизлекуват от така наречените заболявания, които са нелечими. Добре, това не е ли малко такава една еретична теза? Нали? Имам пред за обществото, в което сме, което е фокусирано върху лекарите, върху съвременната медицина. Да, има го и този вариант, но ти знаеш там съвременната медицина, там чисто фармацевтично, става въпрос за безумно много пари. А тук става въпрос за билки, които са достъпни, става въпрос за това, че дори всеки един човек може да отиде да си ги набере и да си направи, след малко ще кажа точно как може да се направят самите есенции. Искам да ти кажа, че Едуард Бах започва да ходи по гората и съвсем интуитивно, воден от душата си, от божественото вътре в него, е имал способността, докосвайки се до определени растения, да знае енергията на това растение, за какви физически и психически заболявания ще помогне. Така в продължение на доста години той е работил неуморно, събирайки определени билки, потенцирайки ги, правил ги на есенции и съответно ги прилагал в работата си. Въпреки че напуска лекарската си практика, много от неговите пациенти отиват там на село, където той е продължил да работи, но този път прилагайки билколечението или цветотерапията. Това, което искам да ти кажа, е много интересно, че той всъщност тогава, когато открива последното 38-то цвете, плачещата върба, той казва, че е дал всичко, което може да даде на човечеството и си отива спокоен в съня няколко нощи по-късно. Неговата биография е просто феноменална. Аз мятам, че това е система, която е дадена свише. Ето защо съм толкова влюбена в Баховата терапия и затова искам все повече хора да я прилагат и да я използват и виждам самите резултати. За да отговоря на въпроса на зрителя, Едуард Бах, въпреки че казах, че е бил много неглижиран във външния си вид, той е имал специален ритуал при събирането на есенции. Той е ставал сутрин рано преди изгрев слънце, изкъпвал се, обличал чисто бели дрехи, медитирал и чак след това, точно когато слънцето е в 12 часа, когато няма никакви облаци на небето, когато слънчевата светлина е най-силна, той отивал до определеното растение, което предните дни е видял, че това е растението, което ще помага за определен вид психически, оттам физически заболявания. Откъсвал го много внимателно с пръстите си, даже поставял листо между палеца и показалеца си, за да не може да придава собствената си енергия върху цветята. Откъсвал е цветовете на определеното растение, слагал ги е в една голяма кристална купа или стъклена купа, която е пълна с вода от планинския поток и там всъщност цветята отдават силата си. Точно това. Тоест така е извличал есенцията на даденото растение. Точно така. Това е извлекал от определеното растение. След това добавил малко бренди. Едуард Бах смята, че брендито е най-чистия алкохол, тъй като отлежава в дъбови бъчви, дъбът също придава своята енергия вътре в самата вода. И всъщност спиритус или алкохол, на английски спиритус, означава дух. Тоест, за да може цветето да запечата духа във водата си, трябва да се сложи след това и много мъничко алкохол. И всъщност точно това представляват и самите бахови есенции. Аз имам, между другото, приятел, който прави... Тоест, екстракт от растението, примесено с алкохолна субстанция. Точно така, да. Някакъв чист... Чист алкохол. Най-добре да е бренди, според думите на Едуард Бах. И аз спазвам това нещо.
Добре. Окей, за зрителите са наясно, защото все пак предполагам много въпроси в тях възникват по отношение на това какво има вътре. Точно така. Има някои от цветята, които пък нямат цветове, това също е много важно да го кажем. Те пък са чрез метода на варене. Тоест събират се определените растения, варят се и след това нали, се добавя също бренди и ето си готовата есенция. А и когато говорим за деца, обикновено ние сме много по-склонни, грижайки се за нашите деца, тогава да сме много по-взискателни по отношение на това, което им даваме. За нас сме по-склонни да правим компромис, но за децата сме максимално твърди. Затова мисля, че този въпрос беше важен да го уточним тук, за да може зрителите да са максимално спокойни. Абсолютно безвредно за деца. Добре, казваш безвредно за децата. Има само няколко капки алкохол, които всъщност въобще не се усещат, тъй като след това в личната комбинация се слагат по 3 капки от есенцията. И това изобщо алкохол въобще не се усеща от детето. Тоест пие водичка, вътре примесена с определеното цветенце. Добре, това означава, че за децата няма никакви противопоказания, така ли да разбираме? Да, точно така. За зрителите, за да могат пак съответно да са максимално спокойни, ако съответно са решили да опитат нещо подобно, пак казвам, ако са решили, има ли това доказано ли през съответните тестове и така нататък за противопоказанията? Разбира се, значи... Цветотерапията или баховата терапия е одобрена от Световната здравна организация. Да, самата тя, да, самата тя доказва, нали, че има ефект на цветята върху психиката и оттам и физиката. А милионите хора по света, които прилагат баховата терапия, от тях по-голямо доказателство няма. Няма лечебни кризи, няма нещо, което да навреди на самите деца или пък на възрастни. Миналия път споменахме, че се прилага и при животни, и при растения, така че абсолютно достъпна е за всички. За децата, като говорим, обикновено при кои проблемни, ако може така да ги наречем, състояния, е препоръчително да се използва този вид терапия, ако може така да зададем въпроса. Ние миналия път коментирахме, че българин е по-склонен да доведе детето си на психолог, отколкото той да отиде на психолог. Всъщност, при мен доста голяма част от пациентчетата ми или клиентчетата ми са деца, но когато доведат детето, всъщност става ясно, че цялото семейство има проблем. Просто детето е това човече, което поема проблемите на родителите си и всъщност показва определен вид симптоматика. Най-различни са. Едно от най-честите, ако мога така да кажа, това е естествено страха от тъмно. Почти няма дете, което да... Прословутия страх от тъмното. Да, почти няма дете, което да не се страхува от тъмното. Там от чудовища, от духове. Още повече, че те сега в момента играят изключително много компютърни игри. И част от образите се привнасят в тяхната фантазия. Да, при тях няма, не правят разлика между реалност и фантазия, така че това е един от основните страхове, заради които водят дечица при мен. Ти знаеш много добре, че страх от тъмното като психолог е страх от смъртта. И децата, когато влезнат в една определена възраст, там тъмнината ги плаши, има нещо, което не е много ясно, не може да се види, не може да се пипне, какво има там отзад. Има сякаш някой, който ги следи, който ги наблюдава. Така че това е едно от нещата, заради които водят. Има капка, която се нарича трепетлика. Това е цветенцето, което просто буквално още с първото накапване и страха от тъмното абсолютно изчезва. Какви други така проблемни състояния може да нахвърляме? Ами това, което да могат да се ориентират зрителите? Да, това, което казахме, например, за компютърните игри. Друг огромен проблем при децата, това са компютърните игри и тези пристрастявания към компютрите. Защото те буквално са пристрастени. Тях не ги интересува изобщо да учат, да играят дори навън. Нашето детство е било съвсем различно. Сега единственото, което за тях има значение, да са на електронната игра. Така че това е другото нещо, за което идват прекалено много хора при мен. И повед се нарича капката, която се дава, за да може детето да се махне тази пристрастеност от него към компютърните игри. Много често това са деца, които
не харесват тази действителност. Това са много чувствителни деца, деца, които приемат навътре нещата. Този свят не им харесва. Тук е много агресивно, всички кръщат и те предпочитат някаква фантазия. Затова избират компютърната игра. А като казваш да, нали, тази капка маха, това махане като с нощ ли е или да. Той е процес? Понякога да, понякога изисква време. Тоест ти работиш с детето и терапевтично като психолог или? Не, значи за мен аз казвам така, че това шишенце, което всеки един човек получава след като мине на консултация при определен бахов терапевт, това всъщност става вече шишенцето с цветните есенции и става негов личен психолог, който си го държи в джоба. Всъщност есенциите правят всичко това, което трябва да се случи в психиката на детето или съответно на възрастния. На въпроса ти дали рязко се случват промените или трябва време и нещата са постепенни, това е индивидуално за всяка една психика. Има деца, при които още с първото накапване и проблема абсолютно изчезва и никога повече не се появява. И това е наистина така. Има деца, които трябва да изпият половината шише или пък цяло шише. Ако съответно винаги има ефект. След като се изпие първото шише, винаги има ефект. Но понякога проблема може да се върне и тогава, ако родителите не са се лекували, примерно казали са, не, нека сега да оправим детето, защото това е най-честото срещаното нещо, което казва българина, нека сега да оправим детето, аз по-късно нали ще дойда. И ако родителът не е взел някакви мерки, всъщност капките оправят детето, но след половин година или една година този симптом може пак да се върне при детето. Това вече е сигурен знак на родителите, че има проблем в цялото семейство и те тогава започват да се лекуват и те. Започва и майката, и бащата да посещава, да пият цветотерапия и така. Аз така си мисля, че къде сме ние, като ти си психолог, в смисъл? Обезмисля се по твоите думи нашата интервенция. Да, да ти кажа честно. Значи аз това миналия път ти казах, че когато се запознах с този вид терапия, буквално се влюби в тази терапия и бях изумена от това как може тя да не е достъпна в България. За мен е абсолютно, как да кажа, неразбираемо защо психолозите не я прилагат. Ти знаеш много добре, че в ортодоксалната психология за една паническа атака, например, човека трябва да идва с месеци, че дори и с години на консултация, за да може да му хванеш откъде идва паническата атака, да работиш с позитивни утвърждения или там, каквото и да е, всякакъв вид зависи техники. От да, зависи от метода. Докато при баховата терапия това става за дни, нали, айде може и за месец, два, три, при всеки човек е различно, зависи колко надълбоко са шоковете, които си е сложил в душата и какви са нещата, които е преживял. Така че да, абсолютно. Аз затова толкова много я харесвам. Има си джобен психолог. Добре. Започват зрителите отново да питат. Някой се отказа. Няма нищо. Какво още за децата може да кажем и за баховата терапия? Самочувствието е другото цветенце, което изключително много прилагам за деца, тъй като ти знаеш много добре, че всеки един от нас има нужда от самочувствие. Децата още повече. Това са деца, които примерно казват, аз няма да успея, няма да се справя, страх ме от тестовете. Между другото, училището е една такава... Тестовете в училище. Училището е една такава институция, в която децата някакси с нежелание вече, това са мои лични наблюдения, с нежелание ходят на училище, изпитват страх, когато трябва да бъдат изпитани, когато предстои някакво контролно или пък някакъв тест. И всъщност, самата система на нашата училищната е свързана с много... С много такива стресори, точно като така. Това да бъдеш изпитан и така. Точно нататък. Така. И това за едно дете, което примерно в него има едно усещане, аз няма да успея, няма да мога да се справя. Естествено, това усещане идва от родителите. Много е важно тук това нещо да го кажем. Идва от учителите също. Идва и от самото дете като тип темперамент. Защото има такива деца, които са по-чувствителни, по-крехки. Естествено, те ще приемат много по-лично. Ако му кажеш един път нещо, то ще го приеме лично и ще го запомни. Докато има и такива деца, които изобщо няма да им пука какво си им казал. Нали? Така че пак зависи от темперамента на детето. Така че цветето на самочувствието да даде вяра на децата, че могат, че ще се справят. Има един специален
спрей, една специална комбинация, която е комбинация за изпити. Вътре в нея има самочувствие, има да не са толкова разсеяни за концентрация. Ето това е нещо друго, което е много хубаво за училище, тъй като доста голяма част от децата в училище са изключително разсеяни. Те сами казват, че примерно гледат през прозореца, когато госпожата обяснява материала, или пък си мислят за електронната игра, или там какво трябва да им се купи. И всъщност има няколко вида цветя, които се дават, за да може детето да се концентрира, да може да запомня по-бързо съответно материала, който се преподава в училище, защото ти знаеш много добре, че не е лек никак материала. Има едно цвете, което се дава, то така се нарича цветето на научаването. Само с едно прочитане, с един прочит и ти вече знаеш урока и можеш да го разкажеш. Добре, преди да, така да споделя нещо, което ми хрумва в съзнанието, за езата отново, ние коментирахме с тебе, че те са по-податливи на този вид терапия. Да. Защо? Защо това е така? Да, има някакъв логичен отговор, но да кажи все пак на нашите зрители. Защото те са още малки и не са си сложили прекалено много шокови ситуации в душицата. Докато при възрастните ние търпим. Възрастния има маска и той може да каже, аз нямам никакви проблеми, в смисъл той може да се контролира, а всичко вътре да ври, да кипи, да бушува. Докато детето няма тази маска, то поема енергията на родителя, поема притесненията на родителите и просто го изразява като симптоматика. И при децата много бързо, в смисъл това не е тяхно, не е нещо, което те са изживяли, не е някакъв шок, някакъв стрес, те просто поемат от родителите си и затова много по-бързо терапията действа върху тях. Те са още много чисти, те са деца, затова. Тоест, ако детето започне с този вид терапия, ефекта е моментален. Е много по-интензивен. По-силен. Моментален е ефектът. Просто с едно шишенце стига за около месец и половина. Едно шишенце от неговата лична комбинация е абсолютно достатъчно за едно дете. Другото, което сега се сещам, има доста деца, които идват с заекване. Нощно напикаване също. Това са проблеми, които са масови за българските деца. Различен вид страхове, страх от кучета, страх от паяци, страх от високо дори, страх от отворени пространства, затворени пространства. Това също го има. Тинейджерите също ми водят доста тинейджери, които са гневни, избухливи, ти знаеш, в тази възраст през пубертета човек става по-избухлив, по-агресивен, започват едни хормони да бушуват. Или пък изпада в някакъв тип апатия. Става му скучно, безинтересно, всичко му е сиво. Децата казват, тъпо ми е. Нали, обикновено, като ги доведат и те казват, нали, тъпо ми е, всичко ми е безсмислено. Има едно специално цвете, което се нарича мустрат или синап. И това цвете се дава точно за този вид апатия. Това е депресия, която е безпричинна. Нарича се мирова скръб. Тоест, детето поема депресията едва ли не на целия свят и я преработва по някакъв начин вътре в себе си. Аз си мисля, ако... Виждам те, че си впечатлен. Аз си мисля за нас, това, което коментирах с теб, за нас като професия, психолози, да. Като психолози, които работят с хората. Да. Може би не ми се иска да сме чак толкова излишни на фона на баховата терапия. Ама защо да сме излишни? Не, идеята ми е, че ако всичко това, което казваш с тези есенции, бъде съчетано с един, нали... как да го кажем, най-общо читав, ползотворен, ако не друго разговор с този млад човек или с това дете. Целият ефект няма ли да бъде още по, как да кажа, още по-интензивен, още по-масиран, по-силен? Разбира се, че и ефектът така. За самото дете и личността му да е по-голям. Точно така. По-голям. Значи аз прилагам различен тип методи, когато човек дойде на терапия. Дали е с децата или пък с родителите, това няма никакво значение. Така че се работи в тази посока и когато нещата се съчетаят, стават още по-прекрасни, естествено. В никакъв случай, нали, не си мисли, че психолозите са излишни. Просто така, нали... Напротив, все повече ще има нужда от психолозите, защото хората те първа разбират и научават, че
всеки един от нас има нужда да отиде да сподели проблемите си и съответно да вземе мерки, защото всъщност, както казва Едуард Бах, най-важното нещо е да бъдем щастливи. Дошли сме тук, за да можем да сме щастливи. Ако ние сме щастливи, то тогава следваме нашата душа. Ако не сме щастливи, то тогава има нещо, което сме направили в тялото си според ума си, според нашите виждания, което всъщност ни пречи и трябва да отстраним това нещо. Много често родителите си казват, сега няма нужда да инвестирам в моето емоционално състояние, пък не си дават сметка, че не инвестирайки в своето емоционално състояние, когато те не се чувстват добре и не им е комфортно, това се предава веднага върху децата. Когато те не са щастливи, децата също поемат тази емоция и те имат дефицити и проблеми. Точно така. Знаеш ли, имаше някъде някакво изследване, бяха попитали едни деца, ще те излъжа на колко години, между 5 и 10 години, бяха ги попитали какво искате най-много за мама. Нали? В смисъл, какво искате най-много да се случи на мама. И знаеш ли, най-интересното нещо е, че нито едно дете не каза, иска мама да пере, да готви, да чисти, нали? Аз да съм изпрано и изгладено, наядено. Всички деца са отговорили с едно единствено изречение и то е, искам мама да бъде щастлива. Така че, когато мама е щастлива, тогава това щастие върху мама естествено се предава и върху децата. А когато мама, примерно, е изморена, след работа, нервна, крещи вкъщи, кара се на детето, не седне да поиграе малко с него, тогава естествено това рефлектира пак върху децата. Това са доста важни неща, които понякога, нямайки време от всичките текущи проблеми, остават настрани от нас и не си даваме сметка колко са важни. Mm-hmm. Абсолютно. Защото минават като нещо, което всички знаем, което всички сме информирани, за нещо, което всеки от нас е наясно, но понякога си даваме сметка, че много рядко прилагаме. Повечето пъти крещим, викаме, гневни сме. Точно така, но тук е вече ролята на родителя да се самоосъзнае и да каже стоп, нали? В смисъл, важно е да се погрижа за себе си, за да може детето ми да е добре. Може ли само да допълня нещо? Коментирахме за децата, за определените психически характеристики, т.е. нали, за примерно за това, че ги е страх от тъмното, за различните страхове, за самочувствието. Но Баховата терапия, както казахме, тя се прилага и при физическа симптоматика. Има, например, капки, които се прилагат за алергии. Алергиите са нещо, което е изключително масово разпространено сред децата, така че има капчици, които се дават и за това. Аз те питах за дерматита, например, който е, нали, сериозен проблем при някои. Абсолютно. При някои децата и много трудно лечим. Трудно се изчиства. Има и такива цветя, които се дават, така че ако има някои желание, може да пробва да види. Да, на фона едни кортикостероиди, които абсолютно, са изключително вредни за човешкото тяло, но все пак другата алтернатива не е за изпускане, най-малкото да бъде изпробвана. Точно така. Има едно друго цвете, което се дава пък детето да не боледува. Тоест, когато знаеш, че когато детето ходи на детска градина, там е в една такава обстановка, където всички деца са болни и си предават. Цялата градина е болна. Да. И всъщност орехчето е това цветенце, което пази, което закриля аурата на детето, пази енергията му и всъщност предпазва детето от различен вид заболявания. А освен това и му помага да расте, тъй като ореха е цветето на новото начало. И това цветенце помага на детето. Децата са като гъбки. Всеки ден за тях е един нов ден. Както каза едно мое клиентче, аз го попитах какво е правило вчера и той ми каза, ми не знам, не си спомням, за мен аз като се събудя и всичко съм забравил от предните дни. За мен е абсолютно един чисто нов ден. Добре, и по традиция на финала на предаването, защото за мен са изключително важни посланията, които хората, които каним тук, дават на зрителите, с няколко думи, послания към нашите зрители, имаш ли? Ами, тъй като свързано с децата им, защото приключваме. Тъй като сега днешната тема е посветена на децата, това, което бих могла да кажа, родителите да си обърнат внимание на себе си, а оттам детето ще бъде добре. Защото когато родителите са добре и децата са добре. Благодаря ти. Уважаеми зрители, с посланието на Албена Симеонова приключваме тази вечер. Благодаря ви за времето, което отделихте за нас. До следващата сряда. Приятна вечер.